Ние оставаме в Варна, където деца и младежи с увреден слух имат интересна възможност за развитие на творческите си способности. Художничката Ирена Кръчмарова им дава възможност да работят с различни техники и материали, да изработват маски, чанти, картички и сувенири. При общуването й помага Станка Ангелова, рехабилитатор на слуха и говора. Поредната среща в работилницата беше посветена на есента и на вълната. Днес съм ви приготвила тема листопад в нашата любима техника, коя беше иглонабиване, нали така? С помощта на игла ще си направим това пано. Ирена Кръчмарова провокира фантазията на младежите, дошли в ателието, със своя версия на листопад от вълна. Преди година се свързва с Асоциацията на родителите на деца с увреден слух Ардус и това е вече 6-то издание на работилницата за младежи и деца с увреден слух. Всички изкуства и особено приложните развиват допълнително въображението. Освен това, нашите дигитални деца, те само копчета натискат. Те са забравили да пипат, да правят, да сътворяват различни неща. И когато дойдат, всички първо изплашени и после, когато се тръгнат с нещо готово, вау, това ви качва според мен и тяхното самочувствие, че те могат да се справят с други задачи през живота си. В общуването й помага Станка Ангелова, която има дългогодишен опит в работата с деца и младежи от глухата общност. При децата с увреден слух изключително голям процент проявяват таланти, да го кажем, в визуалните изкуства. Те са много наблюдателни, много креативни. Това е начин да се изразят. Определено помага. Според мен най-вече с това, че им развива творческия потенциал. Групите са съобразени с възрастта на участниците. Предизвикателството е едно и също за всички, а резултатите винаги различни. След това ще изберем клончето. Ели избрали клонче? При тебе приключи, но останаха детайлите. Елис е в 3-ти клас и е силно увлечена от заниманията тук. Какво правиш? Листа ли направихте? Да. А харесва ли ти тук да се занимаваш с вълна, да правиш различни предмети? Да. Ирена Кръчмарова разкрива част от тайната на интереса към работилниците. А работата с ръце ни дава увереност, че сме творци, че можем да направим нещо красиво, което после да се отрази даже в отношенията ни с хората. Вяра го доказва с решението си. Вяра, харесва ли ти тук? Да. Листата, справи ли се с тях? Да. Сега на кого ще ги подариш? На мама. Вяра посещава заниманията от 3 години. Много съм доволна. Изработват най-различни неща, картички за Великден, чанти. Хубавото е, че те си развиват моториката, умеят да боравят с различни неща като цяло. За Елена, която обича да играе на гоненица, но може и упорито да работи с иглата и вълната, шарените листа ще останат за спомен. Лесно ли се правят? Да. Имаш ли инструменти? Да. Какви? Я покажи. Ето. Това какво е? Игличка. И с нея какво правиш? Я покажи. Ето така. Може ли сега да ми покажеш как се прави това и аз да пробвам или не искаш да ти разваля листото? Така добре ли е? Да. Освен, че развиват моториката на децата, заниманията тук имат и други полезни ефекти. Инструктираме децата за техника на безопасност, за спецификата на материалите. Това обогатява и речника им. Определено с думи, с фрази. Самите дейности, самата работа в ателиетата и ги възпитава на толерантност, защото те виждат при различните деца слухово-речевото развитие е различно. Успехите в една област стимулират желанието на децата да опитват нови занимания. Лора, например, ходи на танци, има любими занимания в училище, а сега вече знае как да си направи украса от вълна. Харесва ли ти да се занимаваш с такива неща? Да правиш нещо с ръцете си? Да. А на училище какво обичаш да правиш? Да рисувам. Какво правиш от вълна? Листа, есени листа. Красиви ли са есенните листа? Да. Защо? Защото са шарени? Да.
Важна част от развитието на децата е родителската подкрепа. След като за известен период във Варна липсваха такива занимания за деца с увреден слух, сега семействата са доволни и от възможността, и от резултатите. Промяна в децата вижда и Ирена Кръчмарова. Забелязвам повече хъс и желание да идват тук да работят и аз също ги чакам с нетърпение, за да видя какво ново ще направят и много се радвам, когато дам примерно образец, но те не го следват, просто само е като насока и когато така имат желание да оставят нещо след себе си, означава, че вече са придобили смелостта да творят и да оставят собствена следа.